Сега искам да приветствам моят приятел, съработник и моята прекрасна съпруга, пастор Нина Костова. Всеки. И днес я издигаме тук на това място. Благодарим ти, че ни обичаш. Благодарим ти, че не се отказваш от нас, дори когато не заслужаваме да ни обичаш. Научи ни да обичаме така, както ти нас. Издигаме тази свята любов. Издигаме тази искрена любов. Издигаме тази безусловна любов тук на това място. Желаем да обичаме така, както обичаш ти. Възможно е да обичаме така, както обичаш ти, понеже сме създадени по твоя образ и подобие. Поставил си себе си вътре в нас и сме способни да обичаме с тази любов. Просто се изисква решение от нас. И ние днес взимаме решение да обичаме така, както обичаш ти. Да даваме най-скъпото си така, както ти си дал. Единствения си син, който си имал. Да дадем живота си за теб, както Исус ти си дал своя за нас. Издигаме любовта ти тук на това място. Нека ни превземе. Нека ни обладае. Нека накъдето и да се обърнем, Господи, да бъдем пълни с любовта ти. Днес се отричаме от тази светска любов. Предавам себе си на теб. Предавам устата си на теб. Говори на църквата си, Господи. Благодаря ти, че ти си тук. Благодаря ти, че ти си тук. Говори ни днес. Имаме нужда да чуем гласа ти. Зависими сме от това да чуем от теб. Говори в живота ни всеки ден, не само в неделя, не само на служба. Говори ни всеки ден в нашите ситуации, в нашите проблеми, в нашите победи. Говори ни, издигаме те, Исус, издигаме те тук на това място. Почетен си, Господи, тук на това място. Изговарям, че тук на това място има синове и дъщери, които са готови да обичат така, както обичаш ти. Да вярват така, както вярваш ти. Благодаря ти. Читам те днес. Кера башара рабасу куру брушара басай. Кере ребешира басу куру брушая. Благодаря ти. Благодаря ти за любовта ти. Благодаря на пастор Борис. Наистина благодаря ти.
че ми даваш възможност да споделям това, което искам да споделя с вас, църква. Е за любовта на нашия Аба. Много хора тук на това място. Ако задавам въпрос, всичките ще отговаряте. Вярвате ли в Христос? Всички ще казвате да. И нещото, което Бог сутринта буквално говореше в духът ми, е, че не можеш да вярваш на някой, когото не обичаш. И ако също задавам въпрос днес, обичате ли Бога, всички ще казвате да. Но начина, по който обичаме Бога, между другото ще питам вас, според вас, ако казвате, че обичате Господа, как показвате любовта си към Него? Един човек да отговаря бързо. Жертва. Това, което сутринта Бог ми показа, да, така е, но нещото, което чух в духа си е, на когото вярваш, Него и обичаш. Не можеш да казваш вярвам ти, Господи, ако не го обичаш. Но пък как показваш любовта си към Него? Гошо каза жертва. В Словото Исус ни дава, за мен това не са закони, два принципа, които трябва да следваме. Да обичаш Господа твоя Бог с цялото си сърце и да обичаш ближния си както себе си. И днес съм тук да ви кажа, че не може. Не можеш да обичаш Господа, ако не обичаш ближния си. Буквално, твоята любов към Господа се проявява, когато обичаш близкия си, когато обичаш ближния си. Къде виждаш Бог, за да го обичаш? Къде всеки ден виждаш Господа, че да му казваш обичам те, да му правиш добро, да показваш любовта си към Него? И виждам, че ако не обичаш ближния си, това означава, че не обичаш и Господа и обичаш само себе си. Понеже, нали, Словото описва да обичаш Господа твоя Бог и ближния си, както себе си. И ако не обичаш ближния си, не ми казвай, че обичаш Господа. Любовта към Господа се показва, когато обичаш ближния си, когато обичаш врага си, когато обичаш всеки един. И ако не го правиш, не ти вярвам, че обичаш Господа. Мога да ти кажа, че обичаш само себе си. Защото любовта към Господа се проявява към хората. Ако днес осъзнаваме, че да обичаш Господа,
обичаш хората тук на земята. И ако днес нещо се случва вътре в теб и искаш да обичаш така, както обича Той, време е да обичаш с Божията любов. Време е да пожелаем тази Божия любов. Знаете ли, много се е говорило за любовта на Бога. Бог е любов. Но само едно изречение. Нищо друго. Бог е любов. Дори има и написано това изречение на Амбони. Но нищо повече. Любовта не се говори. Любовта не се пише, както го правят. Любовта се показва. И можем да видим пример при нашия Бог. Той възлюби и даде сина си. И днес, ако наистина взимаш решение да се отречеш, понеже има Божия любов, има и светска любов, има и човешка любов. И ако наистина днес разбираме, че ние не сме от този свят и сме създадени по образ и подобие на Бога, ние трябва да обичаме така, както обича Той. И нещото, което виждам и ми прави огромно впечатление, виждаме примера на Бог, възлюби и даде. Даде най-скъпото си. Нали? Това го пише в Йоан 3:16. Бог толкова възлюби света, че даде. И тук виждаме, че любовта на Бога дава. При Бога любовта е даване. И нека сравним. Днес ще сравним абсолютно през цялото време какво е Божията любов и какво е светската любов. При Бога любовта е даване. Но при света, в света, любовта е взимане. И можем да го видим, може да ви дам примери. Ако наистина Бог възлюби и даде сина си, ако наистина Исус възлюби и даде живота си, в света любовта е различна. И го виждаме в самото начало. Ще дам пример с брака. Пастор Стефан и пастор Сара. Когато говорим за любов, нали виждаме я в самото начало. Започват живота си, взимат решение да бъдат съпруг и съпруга, да свържат живота си поради основата, че има любов между тях. Нали така? И нещо, което направиха след като взеха решение. Виждаме, че любовта е решение. Взеха решение да станат съпруг и съпруга, да живеят под един покрив, да споделят живота си. И първото нещо, което направихте, беше да си запазите дата, да подписвате граждански брак. Когато влезнаха в тази зала, за да подписват брак, първият въпрос, който зададоха на пастор Сара, беше: взимаш ли Стефан за твоя съпруга? И на мен също. Взимаш ли Сара? Виждате ли как представя света
Взимаш ли? Обичаш ли я? Взимаш ли я? Значи, обичам я, взимам я. Дехенгел му е с лило му е. Нали така? И света представлява любовта като взимане. И го виждаме, това е реално. Взимаш ли Сара? Взимаш ли Мето? Взимаш ли, взимаш ли? И света по този начин представлява, вижте, първото нещо, което се прави, разбираш, че обичаш, и първото нещо, взимаш ли. Буквално виждаме, че света показва любовта като взимане. Вярвам, че това трябва да се промени. Като хора на Господа, като хора създадени по образ и подобие на Господа, трябва да видим любовта като даване. И вярвам, че тази година ще имаме сватба. И ще променим този въпрос. Ние сме тук на тази земя, за да променяме, за да управляваме, за да поставяме и да разширяваме Божието царство. И вярвам, че точно по този начин ще задаваме този въпрос. Даваш ли себе си? Даваш ли себе си? Защото ако говорим и твърдим, че вярваме в Бога, че сме Божии хора и че сме създадени по образ и подобие, че сме от небето, нормално е да обичаме така, както обича нашия Бог. Ако Той възлюби и даде, нормално е и ние да обичаме по този начин. Ако Исус възлюби и даде, нормално е и ние да обичаме по този начин. Време е да променим това, което го има тук на земята. Това е фалшива любов, временна любов. И знаете ли, лошото е, че света представлява точно така любовта. Взимаш ли? И тези млади, които влизат в брак, това, което им се представя, това и живеят. Живеят с нагласата цял живот да взимат. Например, от страна на жената ще говоря. Да взема любовта му, да взема заплатата му, да взема вниманието му, да взема извинението му, и цял живот искаме да взимаме. Това е истина. По този начин света представлява любовта от страна на мъжа също. Взима я за своя даденост. Абсолютно всичко, каквото трябва да се вземе, да го вземе. А когато свършат парите му, когато не е толкова красива или красив, понеже външното е временно, какво правим тогава? Дали ще обичаме по същия начин? Време е наистина да разрушим това. Това е наша работа. Бог се е доверил на нас да променим мисленето на този свят за любовта. Ако до сега любовта беше взимане за теб, днес Бог те предизвиква да опознаеш истинската любов. И тя е да дадеш, и то най-скъпото си, всичко. Бог даде сина си, което беше най-скъпото му. Исус даде живота си, което беше всичко. Бог дава наистина най-скъпото. И нека видим света какво дава. Света дава най-ненужното. Най-старото. Това, което вече не му трябва.
далече съм от мисълта да говоря за, за финанси, за сеене. Но много пъти Бог ни е предизвиквал да, да сеем, да дадем, да благославяме. И знаете ли, това се е случило в моя живот и ще дам пример с мен. Когато съм предизвикана да сея дреха, аз ще избирам, нали беше в миналото ми, Господ го промени. Аз ще избирам нещо, което вече не нося или вече ми е малко, вече ми е ненужно. По този начин дава света. Или ако имаш 100 лева и влизаш в църква, имаш 105 лева. Света ще реагира по този начин. Ще дам 5 лева и 100 лева за мене. Така дава света. Кажете ми, че не е вярно. Но при Господа не е така. Той дава всичко. И не си измислям. Даде ни пример. Даде всичко. Абсолютно всичко. И ако днес не сме готови да му дадем финансите си, характера си, децата си, в твоята воля.
Време е да влезеш в Неговата. А не винаги волята на Господа е удобна за теб, повярвай ми. Божията воля ще пречупи егото ти. Тя ще пречупи твоята воля. Време е наистина да обичаме така, както обича Той. Време е наистина да обичаме и да живеем не нашата воля, а Неговата. Понеже самия Исус го каза, понеже беше 100% човек в Гециманя, когато каза: ако е възможно, нека ме отмине тази чаша, но не моята воля, твоята воля. И днес, ако наистина си сигурен, че обичаш така, както обича Той, ще бъдеш готов да влезеш във волята на Господа, колкото и да боли, колкото и да е неудобно там за теб, колкото и неудобно да се чувстваш, дори и посрамен, знаете ли, волята на Господа понякога носи срам в живота ти, показва делата ти. Все още ли искаш да обичаш като Него? Нека наистина бъдем готови да дадем всичко, характера си, егото си, гордостта си, всичко, което не ни е нужно. Време е да дадем най-скъпото си. Следващото, което Бог ми показа, че Бог обича всички. Както каза и пастор Борис, Той не обича пастор Борис повече. Мен по-малко, те още по-малко. Бог не прави разлика между децата си. Бог обича всеки един, дори и най-грешния. Дори хората, които в момента грешат, Бог ги обича. Не се променя любовта му към никой от нас. Бог обича всички, но се доверява и работи с тези, които обичат като Него. Ето това ни прави различни от света. Не че обича нас по специален начин. Ние християните, Бог ни обича повече, света обича по-малко. Не е вярно. Бог обича всички по един и същи начин. Но се доверява и работи с хората, които обичат като Него, които познават тази любов на даване, които дават себе си за съпруга си, за децата си, за близките си, за враговете си. Ако Бог обича всички, нямаш право да обичаш когото ти искаш. Бог обича всички. Света обича само тези, които получава от тях. И близките си. Много ми харесва този пример. И ще го дам. Не можеш да обичаш само сестрите си, ако имаш сестри. Не можеш да обичаш само братята си, ако имаш такива. Не можеш да обичаш само майка ти. Аз обичам много майка ми,
свекърва ми я уважавам. При Господа това го няма. Бог обича всички. Света обича само тези, когото иска да обича. Само тези, от които получава, само тези, които го хвалят, може би, само близките си. Но Бог обича всички. Абсолютно всички, дори най-голямият ти враг, който ти може би мразиш в момента. Бог го обича. И днес съм тук да ти кажа, вземи решение да не го мразиш. Защото ако Бог го обича, а ти го мразиш, имаш ли връзка с Него? Вярвам, че това, което прави Той, трябва да направим и ние. Това, което е Той, трябва да бъдем и ние. Ние сме тук като представители на Бога. Буквално продължаваме пътя на Христос. Затова сме поставени тук на тази земя. Да продължим това, което Исус е започнал. Питаш, създаден по образ и подобие на Бога. Ще обичаш като Него. Ще бъдеш готов на всичко, за да зарадваш някого. Той е нашия пример. Ако искате да обичате като Него, учете се от Него. Следващото нещо. Бог обича безусловно и прощава всичко, когато има покаяние. Света обича с условия и много трудно прощава. Когато се обърнеш към Господа, съжаляваш за това, което си направил, Той ти прощава и забравя за греха ти, за слабостта, която имаше. Но в света не е така. Когато правиш грешка, когато грешиш на някой, и след 4 години ще ти го припомни. Даже и мястото ще си спомня. Къде бяхте? Всичко. Понеже обича по светски начин, няма нищо общо с любовта на Бога. Бог прощава и забравя. Но света може и с устата да ти прости. Прощавам ти, но нищо общо със сърцето. Сърцето не участва. И много помни. Това не говори за истинска прошка. Време е да простиш, ако днес Господ те изобличава и ти припомня на кой трябва да простиш. Днес е момента да вземеш истинско решение и да простиш със сърцето си. И никога повече да не го припомняш нито на себе си, нито на човека. Защото Бог по този начин прощава. Бог по този начин обича. И ако днес казваш, че обичаш по същия начин, ако днес искаш Бог да работи с теб, ако днес искаш да ти се довери, време е да простиш, време е да обичаш по начин, по който обича Той, време е да се отречеш от тази светска любов на взимане и да приемеш
Неговата, която е даване. Да не поставяш условия на любовта си, понеже тя не е твоя. Любовта на Бога е излята в нас чрез Святия Дух. И ако днес казваш, че Святия Дух живее в теб, а не живееш тази любов на прошка, не ми казвай, че обичаш така, както обича Той. Днес е момента да се оттърсиш от тази светска любов, от тази любов, която няма нищо общо с Господа, и да се облечеш в тази любов, Божията любов, която е безгранична, която е безусловна, която не търси своето си, която не се дразни, която не се гордее. Знаете ли, врагът ни е изградил в умът ни, че ние не можем да обичаме така, както обича Той. Той е Бог. Но днес съм тук да ти кажа, че Исус е бил 100% човек. И с това мога да ти докажа, че можеш да обичаш така, както обича Той. Можеш да обичаш. Единственото, което се изисква, е да вземеш истинско решение, понеже има и лъжливо решение. Днес решаваш, утре се проваляш. Време е за истинско решение. За постоянно решение. Исус не се е отказал. Той е примерът ни във всичко, хора. Най-голямия ни пример. Когато стана трудно, Той не се отказал. Той извървя пътя до край. Ако днес взимаш решение да обичаш с тази любов, трябва да стоиш твърд в решенията си. Ако искаш Бог да работи чрез теб и да ти се доверява, ако много пъти си казал: Господи, говори ми, Господи, работи в живота ми, Господи, прави неща в живота ми, и ако не се случваха нещата, днес получаваме отговора. Той работи само с тези, които обичат като Него. Не обвинявай Господа, когато не се случват нещата. Причината си ти. Не си поставил основата, която е любовта на Бога. Не просто любов. Всеки обича, но не като Него. Във всеки сезон, защото любовта е решение. Взе решение да те обича и го прави до днес. Спрял ли е Господ да те обича някога? Дори когато грешим, хора, не ви давам свободата да правите грешки и да грешите, но дори когато грешите, дори когато падате в момент да правите неща, които не са свързани с Господа, любовта му не се променя. Той не те обича по-малко. Обичам те 100%, грешиш, обичам те 50%. При Господа няма такова нещо. В света го има. Правиш ми нещо, дори не те поглеждам. Та тук съм с тебе.
но при Господа не е така. Обичате във всеки един сезон. Света обича до някъде. Докато си му удобен, докато си добре с него, стъпваш ли му на мазола, вече не те иска, не те обича, може и да те мрази, може и да те заплашва, може и да ти стане враг. Но ние не трябва да обичаме по този начин. И причината е, понеже не сме от този свят. Не можем да обичаме така, както обича този свят. Не сме от него, не сме от света. Просто живеем тук, в този свят в момента, с мисия. Ние сме изпратени с мисия. И нашата мисия е да разширим царството му. Не можеш да разшириш царството му, ако не знаеш да обичаш. Не мога да представлявам баща ми, ако не правя това, което правеше той. Не може да представлявам Исус, ако не следвам стъпките му. Ако той обичаше безусловно, ако той обичаше до смърт, а аз днес си позволявам да мразя, да одумвам, да говоря против, нямам нищо общо с него. Нещо е объркано. Днес трябва да взимаме решение бъдем от този свят, понеже ние наистина не сме от този свят. Ние идваме от небето и сме родени с мисия. Ти не си роден тук на земята да се влюбиш, да вземеш някой, да раждаш деца, да си направиш най-хубавата къща, да имаш най-хубавата кола, амин. Но главната ни цел, ние не сме родени за това. Като Божии хора ще имаме всичко, най-доброто, но това не е главната ни цел. Не те е поставил тук на тази земя, за да направиш най-хубавата къща, да родиш много деца. Да, това радва Господа, да успяваме тук на земята. Но неговата главна и най-голяма цел е да довършим това, което е започнало. Да разширим това, което той е започнал. Затова се казва да разширим царството му. Ето защо Бог ни се доверява. Ето защо иска да има хора, на които да се доверява. Да обичат по начин, по който обича Той. Да се движат по начин, по който се движеше Той. Да приличат на Него. Много пъти сравняваме дъщерите, синовете с бащата. И това е нормално. Не може дъщеря ми да прилича на някой друг. Нормално е да прилича на мен. Нормално е да се движи така, както се движа аз. Нормално е да е възпитана така, както съм възпитана аз. Така е и при Господа. Не можеш да си роден от Него, но пък да приличаш на този свят. Ние сме тук, за да променим света. Не да приличаме на Него. Не Той да управлява нас, ние да управляваме Него. И нека почнем с любовта, понеже това е основата. Това е основата. Любовта
не прави нищо. Тя не е полезна. И пак отиваме при Исус, при Бог. Когато Бог възлюби света, Той направи нещо. Словото не описва, и Бог толкова възлюби света, и толкова го обичаше, и толкова го обичаше, и много го обичаше. Но Бог възлюби и направи. Любов, която не прави нищо, не е полезна. Но любов, която прави, е твърде полезна. Поради тази любов, която направи, си тук в момента. Бог възлюби и даде. Исус възлюби и даде. И днес има плод. И това сме ние. Поради Неговата любов, която се движеше, която правеше, сме родени аз и ти. Поради тази любов, която даде, ние живеем в съвършено здраве. Поради тази любов, която направи, днес живееш без проклятия. Поради тази любов, която направи, днес се радваш на едно щастливо семейство. Поради тази любов, която направи, днес имаш всичко от това, от което се нуждаеш. Ето за това казвам, че това е основата на всичко. Не можеш да правиш нищо, ако първо не се научиш да обичаш. Ако първо не правиш... Любовта не е говорена църква. Любовта е решение и движение. Ако аз обичам пастор Борис, както е така, не е достатъчно да му казвам всеки ден обичам те, обичам те, само така. Изисква се и да правя неща в живота му, да му правя изненади, да му купувам неща, които ще го радват, да му прощавам. Чувствам се добре.
обичам те. Изморена съм, не се чувствам добре. Не те обичам. Бог не се изморява да те обича. Нямаш право и ти да се изморяваш. Каквото и да се случи, ако Бог те обича във всеки един сезон на твоя живот, нямаш право да се отказваш да обичаш. Дори когато не ти се иска. Дори когато нямаш желание да обичаш. Или, примерно, хората срещу теб не заслужават любовта ти. Да, ако погледнем реално, не заслужават да ги обичаме. Направи ми много злини, много ме нарани. Много лоши неща ми направи. Много. И изморих се. Не мога да го обичам повече. При Господа не е така. Дори и на кръста, когато издъхваше, дори там не се отказа. Дори там каза, прости им. Дори там се погрижи за това. Бог да ти прости. Бог обича до край. Исус обича до край. Не се изморява. И не търси. Заслужава, обичам го, не заслужава, не го обичам. Това го няма при Господа. Може би врагът ще идва и ще ти каже, ние сме хора, не може да обичаме по този начин, колкото и да сме вярващи, колкото и да сме, ние сме хора. Знаете ли, един от имената на дявол е лъжец. Идва и те лъже по най-наглия начин. И така ти представя лъжата, че това е твоя мисъл. Ти си го мислиш. Така ти го предлага. Но знаеш ли, днес съм тук да ти кажа, това е лъжа на врага. Целта му е да те лъже. Целта му е да постави съмнение в теб към това, което Бог вече е направил в живота ти. И го виждаме в самото начало, в битие. Змията дойде, за да вкарва съмнение и лъжи към Ева. Той каза, вярно, че Бог ви каза да не ядете от това дърво. И жената каза да. И той каза, ако ядете от това дърво, ще станете като Бога. Те вече са били като Бога. Бог е поставил себе си вътре в тях. Вдъхнал е духът си. И те бяха като Бога. Но вижте как идва се сложи. Разконцентрира и да постави съмнения в това, което Бог вече е направил. Никога не вярвайте на този лъжец. Ако идва точно в този момент и ти казва, че ти не можеш, нямаш тази сила да обичаш, тогава Бог лъжец ли е? Словото казва, че за всичко имаме сила, чрез този, който ни подкрепя. И ако Словото го казва, нямаш никакво оправдание, можеш да обичаш така, както обича Той. И не само, ти си роден, за да продължиш пътя на Христос. Как ще те постави тук на тази земя да продължиш пътя Му, ако нямаш способността да обичаш така, както обича Той? Вярвам, че свърши времето на това врагът да ви лъже. Ние можем да обичаме така, както обича Той. Ние можем, ние знаем, ние имаме примера, който трябва да следваме.
да се решим и да стоим твърди в решението си. Любовта е решение, любовта е даване. И ако стоим там твърдо, ще приличаме на Него и ще извършим волята Му тук на земята. Дори и това, което с това, което започнах, на когото вярваш, Него и обичаш, дори не можеш да Му вярваш, ако не Го обичаш първо. И всеки един ще казва, да, но това, аз не мога да вярвам на пастор Борис, ако не Го обичам. Първото нещо, което се случи, аз се влюбих. Първото нещо, което дойде в живота ми, беше любов. След любовта, моята любов роди доверие. Така че виждаме, че любовта ражда. Любовта, която не прави нищо, тя не е полезна, но любовта, която е Божията, тя ражда. И ражда вяра, доверие и всичко това, което описва в 1 Коринтияни 13 глава. Любовта това, можеш да го четеш. И това всичко е плод на любовта. Не можеш да градиш нищо, ако не познаваш любовта. Ако тази любов на Бога не бъде част от тебе, когато строиш къща, ти не почваш от стените или от покрива, или от колоните. Почваш от основата. И ако днес решиш да построиш дом, почни от основата, която е любовта. И тя ще роди точно това. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася. Не се гордее. Не безобразничи. Не търси своето. Не се раздразнява. Не мисли зло. Не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко вярва, на всичко се надява, всичко търпи. Амин. Ето това ражда любовта. И пак се повтарям. Не е невъзможно. Щом го има в Словото и се изисква да го живеем, можем. Можем, всичко можем чрез Него. И нещото, с което искам да завърша. Светските истини в царството на Бога се лъжи. И веднага ви давам пример. Същия ли? И аз просто я гледах. И
и не казвах нищо, защото знаех, че това е лъжа. Въпреки, че изглеждаше абсолютно също. Но това беше лъжа. И аз не я приех. И си казах, Господи, ако това е истина за тях, ако това е истина за света, аз не го приемам. И знаете ли, взеха ми биопсия от това място. И аз през цялото време вярвах. Знаете ли, дори имаше вечер, в която Бог ме предизвиква. Бях сама. Пастор Борис беше в Бургас. Служеше там. И казах, Господи, отидох да си взема всъщност биопсията. И тази доценка ми каза, дадохме в друга болница, много е сложно положението при тебе. Нека и те да я видят, да се увериш, че това е рак на кожата. Дори когато тя го каза, получих още повече обриви. Така че лъжите на врага може да изглеждат истини, буквално да видиш резултатите на това, което казва света. И казва, Господи, време продължи това. Докато му пеех, колко много го обичам. Буквално забравих за това, в което бях. И когато се прибра пастор Борис, отидохме да вземем биопсията. И жената беше твърде ядосана. Идваше с много разяреност към мене. Хвърли ми документите, понеже аз си казвах през цялото. Това не е рак, това е алергия. Това не е рак, това е обикновена алергия. И тя буквално ме мразеше. И ми казваше, като е алергия, защо ми идваш тука? Защо си правиш биопсия? И казах, за да ви уверя, че това е лъжа. И тя ми хвърли документите и аз я питам, кажи ми какви са ми изследванията. И тя не иска да ми казва, хвърля ми. И казвам, кажи ми какво пише там. И знаете ли, тя каза, пише алергия. Господ ми е свидетел, точно това пишеше на моите документи. Неуточнена алергия. И ми предписаха един мехлем, който струва в аптеката 1,60. Сега може би повече не знам. Така че лъжите на този свят не са за нас. А истините на Бога за хората са лъжи. За света са лъжи. И го виждаме в този пример. Тя през цялото време ме мразеше тази жена. И аз си казвах истината, тя ми казваше лъжата. Аз си казвах истината, тя ми казваше лъжата. Но Бог не ме посрами, защото реших да го обичам. Насърчавам ви, църква. Стойте в тази любов. Живейте тази любов. Предайте тази любов. Разширявайте тази любов. Време е да радваме Господа, когато му показваме, че наистина ние не сме от този свят и живееме волята му и разширяваме царството му. Ето това е да разшириш царството. Царството на Господа не е просто да идвам в неделя, да си казвам проповедта, да изпея една много хубава песен. Да, също това ще благослови хората и ще разшири. Ако нямам тази основа, ако не знам да обичам така както обича той, нищо не ме ползва. Не мога да бъда полезна за хората. Може би в момента Господ ще ме използва за себе си, но лично в моя живот нищо няма да се случва. Защото нямам основа. Бог работи с
ключовете на колата. Аз ще му дам ли да отида да запа? Искам да запаля колата. Аз ще му дам ли това? Според вас. Май няма да му дам. Но това не говори, че не го обичам. Бог няма да ти даде нещо, за което не си готов. Ти може би твърде много го искаш. Ама много го искам. Ама 3 години се моля за него. И Бог все не ми го дава. Няма да ти го даде, докато не израснеш. Бог дава според растежа ти. Готов си за тази кола? Той ще ти я даде, когато ще порасне и иска да му подаря кола, аз ще му дам най-хубавата кола. Но не сега. И също в това виждаме Божията любов. Искам това. Ето ти го. Света работи по този начин. Обичам го много, не може. Търмози се, много го иска. Ще се разболее, трябва да му го дам. Трябва да се случи. Бог не работи по този начин. Истинската любов дава всичко на време. И го виждаме в случая с човека, който застана и просеше. Петър и Йоан, мисля. Когато отиваха да се молят в храма, да, Деяния на апостолите, 3 глава, там виждаме истинската любов на Господа. Можеш да си кажеш, добре, да, човека е поискал пари да му дават. Имаше нужда от да си купи един хляб, да изкара деня. И ние хората гледаме по този начин. Ще му дам 5 лева да си купи, да изкара деня. Но това не е истинска любов. Лицето на Петър му даде това, от което действително той имаше нужда. Той не е поискал от тях, моля ви, молете се за мен да бъда изцерен. Той искаше пари, за да изкара деня си. Но Бог в лицето на Петър се взря. Словото описва, взря се в очите му. И ще кажа, нали, словото казва, пари и злато нямам, но това, което ти имам, това ти давам. Но знаете ли, буквално видях по друг начин. Нямаш нужда от това, което ти искаш. Имаш нужда от друго. И му даде това, от което имаше нужда. И никога повече той не се върна да проси. Ние хората обичаме по този начин. Ще му помогна, ще му дам 5 лева. Но Бог обича по друг начин. Няма да ти даде това, което искаш ти. Ще ти даде това, което иска той. И това, което искаше този прослек, сам можеше да си го набавя след това. Защото получи по-важното. Получи най-важното, което имаше нужда. И в тази история виждам истинската любов на Господа. Не обвинявай Господа или някой друг, ако не получаваш неща, за които се молиш. Ще го имаш, но някъде в бъдещето. Бог иска нещо друго да ти даде. Време е да се свържем с Него. Време е да знаем какво иска Той за нас.
време да искаме правилни неща за живота си. Защото ако получиме правилните неща, които Бог има за нас, никога няма да се връщаме в миналото си. Никъде не се описва, че нямаше и причина този човек да отива да проси, защото не беше болен. Можеше да работи и да изкарва пари за себе си. Не за единия ден, но да има много повече. Благославям ви, църква, и изговарям наистина тази любов, която е истинска, която няма край, която е безусловна, която никога не свършва. Нека я живеем. Нека стане част от живота ни. Нека я познаем. Нека я разширим и да я предадем. И нека радваме сърцето на нашия Аба. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти за тази любов. Благодарим ти.